там. Я? Ходи при Пепа, ходи при Пепа. Това при мен. Не, дали може да ходи. Майче си е много... Не са големи. Той е от сандали на бутушки. Нормално е така да... Така ли? Да му е странно. А дали не са много големи? Не знам. Не са големи. Ти му видя... Тези са добре, Стелката. нали, по-голямо е разстоянието, отколкото в друга обувка би било, обаче нали, за да може все пак цяла година да ги ползва. Да, точно. Той пък тръгна. Защото тези си като аксесуар в гардероба, те не са за всеки Не са ден всеки ден, ползване. точно. Харесват ли ти? Като на теб застане с ръката. Не, наистина, ако има едно такова шушегово якенце зелено, дъждобранско, ама събличи това яки. Мери Начева и Александров Рактайм Бенд, дами и господа. Започнахме с класика от началото на миналия век. Сега ще продължим с класика от края на миналия век. Кажа, че фестивалът Цвете за Гош е организиран от Столична община и ентусиастите от фондация София Булс. Искам да кажа, че имаме охрана с големи благодарности към Българска асоциация по айкидо, която е сред вас. Абсолютно скрита охрана, така че правете му сметката. Също така искам да кажа, че имаме за почистването се грижите самите вие. Раздал съм пликове и ще раздам и още. Също така искам да кажа, че има бира. Не вярвайте на слухове. Няма да казвам каква е бирата, защото не ми е това работа. Искам да кажа, че има CD-та интересни на български групи след 10 минути. CD-та, които може да си купите най-сетне, дето ги чакате от години. И така, дами и господа, Владимир Тотев, Валди Тотев Штурците. Вздъхя си стопен твоята игла. Очите ти излъчват свят. Красен Тачо! Тачо!